А вие как се отнасяте, между другото, към идеята, която мнозина странно за мен подкрепиха, но лансира пак Христо Иванов, правосъдният министър, че магистратите трябва да декларират или да не участват вече, в зависимост от колко по-радикално трябва да е решението на законодателя, в ловни дружинки и масонски ложи, тайни общества и прочее? Много деликатно е разграничението между правото на личен живот и в което безспорно попадат тези възможности за членуване и опасността за интегритета, независимостта и устойчивостта на един магистрат от външни въздействия. Не е тайна, че в България се побългарява и масонството, което по замисъл е нещо изключително така добро и благородно, като кауза, като история. Не съм ловец, слава Богу, но покрай многото стрелби и кървища в това хоби в България и пътно-транспортни происшествия след алкохол по време на лов, стана ясно, че там се събират много странни компании и поради традиционната така липса на интегритет и независимост от българските съдии, съм сигурен, че и тези неформални сдружения се използват за прокарване, така и за лични и политически интереси. Но трябва да се направи наистина меко. Може би да се декларира, но не и да се забранява. Дявол е в детайла и в баланс.